Здравейте, банда! Подарявам тухли единички. Доста са, не знам на който му трябва. И керамиди, стари керамиди. Керамидите са около 70 квадрата, 80. Стари, запазени са. На някой, ако му трябват, да дойде да си ги вземе. Тухли единички и керамиди. Ако някой иска да ги ползва за стар път, примерно да си наслага и такива работи, да се здрави пътя, стават. Или па там нещо друго. Заради това, че който иска да им пише налично, област Перник са, само транспорта, иначе идва твари. Керамиди, нали ви казвам, 70-80 квадрата, стари, тухли единички, който иска да ми пише, ще му кажа къде се разберем, идва и си ги взема. За котска, за като и може да си ги ползва. Зехара са има здрави, има щупени, 90% са здрави. Сред това, че който иска да пише. Споделяйте до повече хора да стигне и така. Това е. Чао!